Бюджетът за следващата година е факт. Огромен ръст на средства в различни сектори, но от БСП обявиха, че управляващите с едната ръка дават, с другата ръка вземат. Това е рецептата на социалистите. Тук е Румен Гечев от БСП. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Да започнем обаче от градската конференция на БСП. Завъртяха се пак имена за кандидати за кметове в София. На тази конференция ние съобщихме даже в телевизията, че едно от спряганите имена е Майя Манолова, другото е на Елена Йончева. Тя беше миналата седмица тук на вашето място. И третото на Георги Свиленски, като че ли тези три имена са най-така подкрепените от структурите в София. Вашето лично мнение, между другото, с кого ще успеете по-добре на тези кметски избори? Да не забравяме, че срещу вас стои един кмет, който Йорданка Фандъкова, най-вероятно тя ще бъде също кмет, също кандидат за кмет на следващите избори. Личи си какво се случва в Софията? Кой ще бъде коза в ръкава на БСП? Ами, със сигурност БСП ще има силен коз, още повече, че обстановката е благоприятна, тъй като след 8-9 години управление на госпожа Фандъкова се забелязва сред избирателите и софиянци известна умора, първо. Второ, нещата в Столична община не върват. Ето някои числа. Стана ясно, че фактически от инвестиционната програма на София са изпълнени под 50% са усвоени от средствата, а по европейските програми са усвоени под 45% за 2018 година. Освен това, последните месеци от лятото насам станахме свидетели на страхотни скандали. Бих казал с ремонт на ремонтите, контрол на контрола в централната част на София и в други така наречени ремонтни дейности, т.е. оказа се, че царят е гол. Че твърденията, че София се управлява добре, не са верни, поради което... И през това общия... време се строи третия метро диаметър, нали? Смисъл, той се строи още от времето на Тодор Живков. Че е започнал. Третия не се строи. Не, метрото. Имам предвид, метрото се строи. И в това няма нищо лошо. Трябва да има приемственост. Но все пак е започнало нещо хубаво, което правилно се завършва и което е полза на софианци. Но кажете обаче все пак за Елена Йончева, Майя Манолова и Георги Свиленски. На фона на тези сривове и неизпълнение на инвестиционните програми на София, в това число и с европейски фондове, както и общия срив очевиден и колапса на управлението на ГЕРБ, което се намира в агония, очевидно има изключително благоприятна обстановка и кандидата на БСП ще има всички шансове да спечели тези избори. И кой трябва да бъде той? Моето лично мнение е, че това трябва да бъде човек доказан професионалист. Майя Манолова доказан професионалист. Майя Манолова е доказан професионалист. Елена Йончева също е доказан професионалист. Жоро Свиленски е доказан политик. Така че всеки един от тях... Нарочно ли не използвате в неговия случай професионалист? Напротив, аз казах, че той е професионалист. Политик. Не, професионалист и политик. Да не връщаме, но за него беше, той също е успешен политик. Добре, а да ви питам, кой от тримата обаче вие бихте лично избрали? Защото не може тримата, нали? Ами аз ще избера този, първо ще видя какви програми ще бъдат представени. Второ, ние сме демократична партия. Кой има по-голям партия? Шанс да спечели доверието на Столичани? Ще ви кажа, всяка партия, нашата партия подхожда демократично. След като изслушаме кандидатите, вероятно ще има и други кандидати. Ще има гласуване, както винаги става, и ние ще избереме кандидата, който има най-големи шансове. Искате да ми кажете? Не, че не искам. Първо не е редно, второ партията си има процедури. Аз питам за личното ви мнение, нали? В смисъл, да не сте на принципа на какво тук значи някаква си личност. Личното ми мнение, след като партията реши коя е кандидатурата, и аз ще се го съобразите с това към партия. Разбира се, ще се го съобразя и ще направя всичко възможно да помогна. Преди това, очевидно, исках да попитам дали рейтинга на Майя Манолова, който очевидно расте така, доста повече откакто тя е омбудсман, отколкото докато беше заместник-председател на Народното събрание и така нататък. Дали се опитвате да прикоткате високия рейтинг на един човек, който се отдели от партията и да се опитате да привлечете и гласовете, които тя би донесла? Вижте, израза да прикоткаме точно Майя Манолова беше едно от особено силните остриета на БСП в парламента. Тя е израснала в БСП и по силата на Конституцията и законите тя не е напуснала БСП по други причини, а вземайки позицията на омбудсман, тя е длъжна да си замрази членството в БСП. Да не се правиме на глухи, че Корнелия Нинова доста рязко се отнасяше към Майя Манолова в някои от последните си изяви. Това са някои писания. Къде се отнасяла рязко? Не, не си спомням. Точно, кажете къде се отнасяла. Къде? Кога?
Дата ли искате сега? Корнелия Нинова каза, че така, позициите на омбудсман... Така пише в жълтите вестници. Ма не, сега не искам... Добре, ще го намеря. Аз обичам фактите. Ще го намеря и ще го кажа. Но тъй като последните 3 години съм в парламента, мога да ви кажа, че по това време и Корнелия и Майя бяха доста силни остриета в БСП и правилно отбелязахте, че... Да, няма да забравя, Бойко Борисов, господин Станишев, разреждайте ми ги малко. Такава беше репликата на един парламентарен контрол. Обаче, сега аз ще го намеря това, което каза, което каза Корнелия Нинова, но все още ли смятате, че ще има предсрочни избори? Аз не смятам, то цялата българска общественост очевидно, че ще има предсрочни избори. И как ще ги предизвикате? Нека да видим защо трябва да има предсрочни избори. Факт ли е, че има непреодолими противоречия между партия ГЕРБ и техните сателити, така наречената по-малка коалиция? Още по-страшното за страна като България, за държавността, не е ли очевидно, че има непреодолими противоречия вътре в самата малка коалиция? Те нямат общи идеологически принципи, те имат различни цели, които са си поставили, техните скандали стават пред очите ни в самия парламент, те имат и личност на непоносимост. И най-важното е, че тази управляваща коалиция не следва никаква идеология, няма никаква програма. Те се намират в кръгова отбрана, в агония и така ми изглеждат като политици, които са осъдени на политическа смърт в най-близко време. Добре, сега да питам за бюджета, защото да изредя някои от цифрите. 10% ръст на бюджетните заплати. 20%... На учителите. 20% на учителите, близо половин милиард за здравеопазване, да. Ръст като че ли, нали, рога на изобилието се изсипва. Обаче пък вие сте против. Също кое сте против? Значи, първо не се изсипва никакъв рог на изобилието, тъй като тази година ние имаме растеж около 3,7%. И съвсем естествено е, когато в една страна има икономически растеж и по-голям брутен вътрешен продукт, тя да има и повече средства за разпределение чрез бюджет. Първо. Второ, именно трагедията е в наливането на повече пари в сектори, които не са реформирани. Например, какви са фактите? Какво е състоянието на здравеопазването според българските граждани? Трагично. Не само според БСП. Защо е трагично? Какви са фактите? Половин милиард лева задължение на държавните болници, изтичане на бюджетни средства през държавните болници към частните болници, които почти всички са печеливши, а почти всички държавни болници са губещи. И къде налива пари ГЕРБ? В една нереформирана сфера, където здравните услуги стават с все по-ниско качество и където разходите на данъкоплатците стават все по-големи. Е, какъв е смисъл да налива средства в такава нереформирана сфера? Или сферата на образованието? Наливаме средства в 70 000 места в университетите при положение, че младежите, които завършват средно образование, са 50 000. Какъв е смисъл да наливаме повече средства, да бълваме почти неограничено количество икономисти и юристи при положение, че вече икономиката се задъхва, има нужда от инженери и други тесни специалисти. Какъв е смисълът да наливаме пари, след като от терминала 1 и 2, образно казано, българските младежи след завършването напускат страната и ние харчим парите си за какво? Да обучаваме лекари, инженери и други, които отиват да създават брутен вътрешен продукт в други страни. Да не говорим за Министерство на вътрешните работи, да не говорим за трагедията в Министерство на отбраната и така нататък. Следователно, наливането на пари в нереформирани сфери е противопоказно. И затова ние препоръчваме и сме заложили в визия за България наливането на пари, както се изразяваме, увеличението на бюджетните средства в тези сфери да става след тяхното реформиране. Добре, вие ще си намалите ли заплатата, както от Корнелия Нинова предлага? Съгласен ли сте да ви се намали заплатите? Лично аз бих гласувал за замразяване на заплатите, тъй като това е един морален акт, но това решение трябва да бъде взето от Народното събрание. Разбира се. Тоест бихте подкрепили. Добре, сега. От Фейсбук, защото аз пускам, даже някой съмнява, че ще задам въпроса, ето го задавам го. Във Фейсбук питат как ще отговорите на обвиненията, че именно вашата партия носи вината за липсата на средствата, с които да се плащат пенсиите на именно тези хора, които в момента са с изключително малки пенсии на около 80 плюс години, които са си плащали осигуровките по времето на
така наречения комунизъм, строя преди 89-та година. И когато демокрацията дойде, се оказа, че няма откъде да си да вземат парите, защото през това време Тодор Живко е строил пътища с тези средства. Така, този въпрос има лесен отговор и той се съдържа в самата организация на централизираното планиране. Хората питат, тъй като те не са длъжни и няма как да знаят, че при централизираното планиране, не само в България, в цяла Източна Европа, в страните членки на СИВ, никога не е имало пенсионен фонд, тъй като системата е работила по коренно различен начин и тя работеше за пенсионерите перфектно. Питайте и вашите родители, имало ли е случай за закъсняване на пенсиите? Ако питам певците от дирекцията, певците, ако питам и хората... Не знам. В момента ни гледат доста зрители. Вашето популярно предаване привлича такива зрители. Това е чудесно. И аз още веднъж ви благодаря за поканата. Но всички те си спомнят как нашите баби и дядовци помагаха на нас студентите, даваха ни парички да си купим стереоредби или да отидем на почивка. Сега колко са пенсионерите, които биха могли да помогнат на синове, дъщери или на внуците си? Обратното, ние трябва да се грижим за тях, за да не позволиме те да останат без лекарства или да студуват и да зъзнат на студено в тези мразовити дни. Така че пак повтарям, не е имало пенсионни фондове, тъй като централизираното планиране не предполага и не са формирани такива фондове. А сега да обясним. Сега от 60% по-малко са вече почти половината от средствата за пенсии се осигуряват от бюджета и с увеличението на социалното осигуряване на вноските, зависимостта на пенсионните фондове ще намалее от бюджета и ще даде възможност да се увеличат пенсиите. И затова ние предлагаме в визия на България да се качат тези социални вноски на равнище от 3900 лева, което ще позволи да се намали тази зависимост от бюджета и да се вдигне тавана на пенсиите, което искат и справедливо искат пенсионерите, хора, които са създавали голям брутен вътрешен продукт в миналото, специалисти, инженери, лекари, икономисти, така че те да могат да получават пенсии, които да отговарят на техния принос за общественото ни развитие. Добре, сега, аз между другото намерих част от, тук затова си ровя в телефона, да не се чудят хората, че невъзпитание се отнасям към начина по който говорите. В едно от последните си интервюта, Корнелия Нинова от 24 януари го виждам, намирам го. Това е в смисъл просто защото с телефон, иначе ако седна на компютър би било много по-бързо. Не, самия факт, Националния че се интересувате от Корнелия Нинова, е много добре. Била надпартиен човек, аз се интересувам всички господин Гечев, обаче, защото ми казахте, че няма. Националния омбудсман Майя Манова е надпартиен човек по длъжност и по дейност, да не се меси във вътрешните работи на БСП. Това не е нейна работа, казва Корнелия Нинова. В началото на годината. Ако искате, казват, ще се... Това е демокрацията. Всеки изразява някакво мнение. Да, ето кога, къде, в BTV го е казал, да знаете. Правилно. Да, ако мислите, че може да замажете, пък айде, намерих го, ама не можете да отричате, че между Корнелия Нинова и Майя Манова има напрежение. Никой няма да ви повярва от зрителите, които, както правилно отбелязахте, са доста. Такова напрежение, което казвате, няма, но ще видите какво хубаво напрежение ще има на кметските избори, когато така или иначе всички ще помагат за избора на кандидата на БСП. Добре. Това може да бъдете сигурни. Който и да е той. И тя, по-скоро. Добре. Сега, значи от бюджетните въпроси, да минем към енергийните. Подкрепихте промяната, изменението в стратегията ни енергийната. Това връща ли ни на газовата карта, господин Гечев? Решението от вчера на Газпром. Да. Нека да кажем, че първо управляващите от ГЕРБ се провалиха напълно. Тяхната политика да слугуват на Съединените американски щати и на, както се казват, дебелите котки, едрия капитал от Европа, приключи. 10 години и 2015 година... Нали те управляват по мен? Изслушайте ме. На 12 октомври 2015 година, влезте в интернет, господин премиера Борисов направи изказване пред американските представители, рапортува им, че лично той е спрял трите големи енергийни проекта и това трябва да се счита за знак на чудесно партньорство. Само, че това не е признак на партньорство. Кой спря работата по Южен поток? Не отнемайте приза на господин Борисов. Кой спря? Той спря. Кой заповяда спирането на всички действия по Южен поток? Той спря. Той казва премиера господин Борисов. Не е вярно. Вашия министър-председател, не може да кажете, че премиера лъже. Не, аз мисля, че премиера казва истината. Вашия премиер, Пламен Орешарски, спря всички действия... Вице-премиера Бачварова... Изчакайте малко. Вице-премиера Бачварова потвърди това и тя каза, цитирам, че се гордее, че нейният премиер
Бойко Борисов. Добре, че се интересувате от Румяна Бъчварова, бих ви върнал комплимента. Знаете, че аз се готвя внимателно за предаванията и също съм изчел в интернет всички изказвания. Но все пак действията по спирането на абсолютно всички действия по Южен поток бяха взети от пламен Орешарски. Влезте в интернет и кажете кога са... Влезте вие вече. Искате ли да ви даме тук? Аз ще казвам какво сте правили по Южен поток. Даже официално нито правителството на господин Борисов, нито и това е проблем, нито първото, второ или третото правителство, черно на бяло има решение на Министерски съвет. Но има изявления на господин Борисов, официални, дадени по българските национални телевизии, в които той каза, че лично той е спрял трите проекта. Добре, така че ако той лъже, го попитайте, но аз му вярвам. Спря проектите. И сега Румен Гечев вярва на Бойко Борисов, това рискувате някои неща да излязат като заглавие. Той казва верни неща, но вие питате нещо, което е важно за България. Да кажем нещо, което е важно за България, защото ние политиците имаме противоречия, опозиции, управляващи. Но вчера се случи нещо хубаво. В крайна сметка, добре е, че правителството на ГЕРБ осъзна, че е изоставено от покровителите си. Тази Европейска комисия си отива, госпожа Меркел си отива, само че госпожа Меркел оставя още две тръби Северен поток от Русия, докато господин Борисов щеше да остави две празни тръби, за разлика от госпожа Меркел. Да, и кой тъй от като двата проекта обаче? Изчакайте, защото няма много време. Искам... И тъй като той също вижда, че си отива, е правилна стъпката да направи една крачка и да се опитаме да върнем поне част от Южен поток през България. И това го казвам съвсем отговорно. Това е позитивно, по-добре късно, отколкото никога. Добре, и затова вчера БСП подкрепи това решение. Кой от двата проекта е по-добър за българския национален интерес? Южен поток или сегашното решение за разширяване на газопреносната система? Разбира се, че българския поток, както правилно се опитва да го нарича, да го похваля господин Борисов, отклонението от турския поток, след като загубихме... Трябва да го запишем някъде. Господин Гечев за втори път похвалите премиера. Той не вземете да издигнете Юрданков. Има елементи на патриотизъм. Той казва български поток. Много добре. След като вместо тръбите да минат от България и да отидат евентуално към Турция, все пак няма лошо. В крайна сметка, по-малка е изгодата за България, но все пак тръбата ще мине и през България. Много добре. И вие казвате дали е по-добре от разширяването на газопреносната система. Да. Разбира се, че е по-добре. Ще ви кажа защо. Южен поток е по-добре от разширяването на газопреносната система. Ами вие да разширите газопреносната система в тия тръби, нали, трябва да има някакъв газ. И като гледате картата на Балканите на Европа, ще видите, че няма газ, няма как в тези тръби да влезе газ от Аляска. Да, чия единствения начин да бъдат, господин Гечев, газопреносната система, ако Южен поток беше реализиран. Чия трябваше да бъде собствеността? Собствеността щеше да бъде на български и на руски фирми. На български и на руски фирми. За турски фирми, а знаете ли кой е собственика? Понеже стана дума за турски поток. Да. Да ви помогна. 7 милиарда евро струва, беше 6 сега, 7 милиарда евро струва турски поток. И знаете ли кой го финансира? Газпром го финансира. Знаете ли кой финансира атомната централа в Турция? И това да приключим наистина. Атом. Знам, Атом строй. Експорт строй. Русия. Значи Русия може да финансира в Турция, която е най-голямата армия в НАТО и най-важният играч на НАТО на южния фланг. Нали така? Така е. Е, ми що може в Турция, що да не може в България? И позволете ми. Защото Турция никога не е била в Европейски съюз. Днес на конференцията в изказването си предложих нещо, което е важно. То е. А защо да не предложим на българския народ, тези, които желаят част от спестяванията си, да си купат акции с българско участие в газопровода през България и в атомната централа Белене, които българи желаят, защо да не инвестират, където да получат инвестиционна възвръщаемост, вместо да се държат парите на 0,2% в банките. Отваряме тема и за следващия ни гост. Благодаря ви за това участие. Продължаваме нататък. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Бюджетният рок на изобилието и енергетиката, Валентин Николов от ГЕРБ. Газовите трасета и АЕЦ Белене за Русия, Китай и Съединените щати, министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Ще бъде ли построен втори лифт в Банско, министърът на околната среда Нено Димов.